Много хубаво. Ски. Съвърцат се накрая буфи. Много яко. Ти клипче правиш? Сега в момента се спирал от една песен, да много повръщат. Верно, че се дава там. Ще ми кучета. Ще издържиш аудио. Смешното, че те нищо не разбират, като са горе. Ако не гледат клипчето, няма разберат какво се прави. Колко силно. Това е много яко. Това знаеш как се завърта? Цялата глава. Като центрофуга. Чуваш ли как вика, бе? Чуваш ли как извика? Не. Така? Това ще го си. Плаче ли? Аз обаче не мога да разбера кой е Йосиф, кой е да. Те па абсолютно еднакви крила, много яко. Не имате по-някакъв. Ето ще им правите ли снимки? Вие имате два фотоапарата, не? Не, или те взеха един. Те го взеха? Не, техни си взеха, май. Я жени ти преди снимки, защото аз ще правя клип. Да, някой да прави снимки там като кацат. Аз малко нещо да направя. Да, нещо да направя хубаво, само бързо. Една-две снимки ще направиш. Не, само един сме. То ще ги копи-пейстнем, ще правим това е другия. Същите крила, същите неща. Тъмно време. Да, те също отидат нататък, какво ще се върнат. Който ще трябва да ги разпознаем. По краката. На него ще са по-дълги краката. Почва да падне в фотоапарат. Не мога да видя кой гледа. Слушаш ли? Не. Какво си говорите? Същи къде после. Нещо прости ли го? Да. Около нея цялото беше сгорят отстрани, дори да се везнало. Каквото? Поръчни. Толкова много викат, че не му не го повярва. Те сега? Кой да е? Само гледаме и... Наши генерала. Да. Виж как кацна. Генерал се изплющя по зъби. Снима ли? Избаванят зад.